Здравейте, тук ще ви покажа как се защитите зона в Minecraft. Само секунда. Ще ви трябва дървена мотика и къща, която сте построили. Аз ще си защита и малко от планината, че имаше хора, които искаха да ми рушат къщата, да ми подкопават къщата. Това какво ли е? Нямам на представа. Не ми даде нищо. Аз така и купах. Оп. Виж как си намерихме диаманти. По случайност. И това е краят, долу на последната част. Маркирате с десен бутон. Чакайте сега, трябва да се качи, да се издигне пак горе. Знаете ли, че ме обърках с едната секунда? Не съм объркал. Но сега като отидем там, трябва да маркираме най-високия връх с ляв бутон. То е ето тази там кола, където съм сложил. Само да изтрия старата резиденция. Ако искате да си изтриете резиденцията, пишете на клона черта delete, името на резиденцията, enter и там ще ви спише какво да напишете, за да потвърдите. Ще влезна с другия си акаунт да видите, че е защитена наистина зоната. Това го махнем и да хапнем, че ще умрем от глад. Пам. И сега пишете reselect. Аз ще го напиша отдолу после на видеото.
Натискате Enter, после Rescrit и името на резиденцията може да се казва Very Big. И трябва да ви изпише с зелени букви, че всичко е наред. Сега видим ли ще успеем тук да скочим. Там си напълним с ръчицата. Ето това е моята къща. Ето тук ще напишем. Нашия е бил тук. Извинявам се за това. Готово. И с ръчицата ми заредиха и скачаме. Умрях. Този сервер е хубавото, че като умрете не ви се губят айтемите. Ето. Опа. Малко падна. Ето като преминем зад клоната и пише Welcome, Dynamo Everyday, Very Big, демек, че е защитено. Само да се изключа вътре в къщата. Прекъсвам връзката. Сега ще си влезе на другия акаунт да сте сигурни, че е стана. А не ви лъжа. Чакайте само да ми видите името и паролата, ще сложа тук едно така. Готово. Да видите паролата, нещо поне не знаете името. Ето влезнахме, нямам представа къде сме. Сетих се. И сега трябва да стигнем до другата къща. Ето това тук е другата ми къща, която и тя също е защитена. И ето това е също защитено. Но тези тук резиденции трябва да ги изтрия. Добре, че помня още пътя към къщата. Някой тук е за стълбичките, преди имаше едни дървени и беше осветено. Някой ги открадна. Тук, както виждате, вали сняг. Малко объркващо. Чуйте, че тук има една малка пропаст. Ето ми е къщата.
където я защитихме преди малко. Като тръгна да влезам в нея и не ми дава. Пише премиум зон. Вижте, че отстрани не ми дава да копая. Пак се връща. Сега ще ви покажа и долу на земята. Взем скъв по-надолу. Примерно, ето тук. Всичко е защитено от мен. Така че вече няма кой да ни подкопава къщата. Виеме докъде е защитено. Уха. Това не е. До тук е защитена къща. Много близко до другата. И това беше от мен за сега. Другия път може да ви покажа как се правят някои неща в Майнкрафт или някои бъгове с водата.